Здравейте! Казвам се Розалина Козлева, доктор по икономика и лектор в Софийския университет. Управител съм на консултантска фирма Инфропроект Консулт, която има над 20 години опит в подготовката и управлението на инфраструктурни проекти. Имам удоволствието да бъда лектор в дискусионен форум "Защита финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности", в рамките на който смятам да се включа с коментар по въпроси, свързани с управлението на инвестиционни проекти. По-специално мисля да коментирам въпроси, свързани с оценката на проектите от гледна точка на различните заинтересовани страни, идентифициране на проектните рискове и възможностите за тяхното управление на различните проектни етапи. Ще се радвам да споделя личен опит и добри практики. Дискусионният форум ще се проведе на 15 и 16 май в ректората на Софийския университет, зала Яйцето. Ще се радвам да бъдем заедно. Заповядайте!